Добро утро! Днес е петък и за днес имаме доста работа. Едно котенце се е настанило до мен и е супер сладичко. Та казвах, че днес имаме доста работа. Първото, че начисто ще е някакъв супер гаден ден. Второто, че трябва да ходя на суматия места преди да се тръгнем за сел. И ще ви развеждам с мен навсякъде цял ден. Влязох буквално с злом в дома на Люси, но ще трябва да я изчакам нея и баща и да се приберат, че после ще излизаме и за да не мръзна навън, ще чакам тук. Котето ми избяга. Сигурно ще ти пусна музика или нещо. И ще изчакам тя да дойде. Чакай, така сладко се гушам в краката ми, че не смея и да мръдна. Плюс си взе предварително коледния подарък, так му го изкарам от магазина и тя взе, че го отвори. Сладорана. Има и още нещо, обаче я го изведи, че го покажа. Ето тази гъба е големия вариант за гъбите, които всички имат за почистване на лице. Е много яка и е зелена, най-важното. Ще ти отида на стаята. Какво да мислиш? Нищо. Много ми е интересно това да пия дали е с четица или... Просто цвък. Или я оправя се сам. Цвък. Чакай да спра. С четица? Я. Не мога. О, чека! И тя е плоска човек. Да ме намажеш. Хора, тя е плоска, че да поставиш така. И най-ми харесва вариант, защото е на тези снопчета, да. Да, снопчета. Чакай, че не фокусира. Ето. Смирите, освен склочове като за едно червило, нищо друго да се издехме. Трябваше да вземеш това на Афиме. Кое? Чуваш нещо, с което си в момента? Да, малко ми беше. И това за вежите. Това е хубаво, да. Дай си вежите. Флормар в момента имат... Ето тази вежда е направена с... В магазина. Драсках вътре в магазина. И знаеш кое е лошо? Че ти каза, ти си абсолютно здрав и изобщо не им пуга от тук нататък. В смисъл? Еми да. Бисквитите трябва с в момента е тази коледна паковка, която всъщност е много сладичка и отвътре са с различни десени, като едните са като цветенце или като звездичка, другите са като сърчице. Обаче моите са супер много звездички, целите тези два реда, и само ето тези са ми сърчица, не знам поради каква причина, но иначе са много яки и исках да ви ги покажа. Публикуването ми не видява какви са плани назад от седмица сигурно, защото миналата събота не съм публикувала. И в момента се опитвам да изправя този факт, като в събота сутринта ще публикувам 2 видеа, които ще бъдат за четвъртък и за петък би трябвало. Всъщност не ще се паднат за сряда и за четвъртък, мисля, че. Тъй като така или иначе вървя назад, ще ги публикувам сутрин, защото вечер няма да мога. В момента обработваме ето това. Вижте ми дебилната физиономия. Приличам на катерица.